Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Tiny Nights, игра, която излезе преди буквално няколко дена. Какво представлява самата игра? Тя пресъздава битки и има first person. Играта е в много ранна демо версия и затова може би някои неща ще липсват така. О боже! Като за начало няма да е зле обаче да намаля звука. Не очаквах да е толкова силна. Даже и в момента малко силничка. Вау. Добре. В момента сме на някаква арена. Отгоре имаме хелп. Както виждате, даже има и публика. Мога да се бия. Имам каска, имам щит. С десен бутон се защитавам. С ляв атакувам. С скрола нищо не става. Когато натисна В обаче се включвам first person и както виждате абсолютно всичко се вижда нормално. И е много яко. Мале, шибът ме. Да видим колко ще оцелем. О! О! Размазах го! Моля да го сменя. Ами, за момента не. Добре, пичове. Аз ви представям играта и да видим докъде ще успея да стигна. О! О! Кръвта обаче ми падна брутално. Той червен е много силен. Защо червен? Защо си толкова лош? Абе, тя регенва ли се? Какво става? Добре, аз не мога да му избягам! Holy fuck! Много са силни! Добре, дали на third person па няма да ми е... Играта е много трудна. Яви ме. А то го цапардосах по каската. Лошо! Добре бе! Как таки размажа? Мале, я! Искам да пром... Има ли начин за друго удряне? Странично, ала бала? Я! Не! Ама те удрят твърде мощно! Трябва да оцеля момента, когато си е свалил щита. О, добре. Един убит. Проблемът е, че няма да мога да убия обаче втори май. Е, добре, да, сложих си щита. Ядосвам се, пичове. Ще ги размажем, Спарта. Гол. Нямаше каска дори. Ти обаче стават по-трудни. Животно, оцели ме. Ох, не успях да си вдигна щита на време. О, втори. Ще се опитам да убия трети, пичове. О, па те са двама. Вау. Е, сега вече стана невъзможно. Е, той ме клътва отстрани. Помощ! Е, тъкно жаря го атакувам! Това е игра на стратегия, трябва да си много внимателен. Мале, а това ако може да си играе с Virtual Reality ще е много готино. Уах! Ама ще е по-лесно според мен. А, тука фелнах. Добре бе! Защо не мога му сваля кръв? Как ме кълца? Не! Кръцар! Умри! Къста ми ще се регене ли? А той с контрола става да се бие. Някакви други контроли няма ли? То щита дори да не го слагам пак ме защитава. Зависимост от това къде му даря, аз мога да си го вдигам и свалям. Е, да. Той мога да шива къде си иска. Аз не мога да ударям обаче къде си искам, това е тъпо. Това трябва да го оправят. Това задължително трябва да го оправят. Абе, то с какъв щит е, бе? Някакъв титаниум или какъв титаниум? Нямам идея. Охо добре, обаче аз дори не му свалям от това. Тежко ми влиза. Опитам се да го преборя. Бой! Резна ме!
Алелуя! Добре, убих единствено двама човека! Повече, дали ще успея изобщо? В смисъл, то аз не мога да ги удрям на друга, на друго място, освен тъпата им глава. А те винаги имат каски. Нали, рядко нямат. Ах, цапардосе го и... направо го счупих. Е, сега то, например, гле. Той па щит няма. И какво като няма щит, като аз не мога да атакувам така настрани? Има ли някаква цака за... Тук няма други бутони. Не, да пробваме. Как се удря странично? Защо аз не мога да... Има начин. Просто аз не го знам. Ето, куцнах му. То така не е много оферта да се шивам отстрани. Ох. Добре, останах обаче на много малко и... О, тия са без каски! О, о, о! Е, такива трябват. Не! Моля ти се! Защо? О, фак! Так му се зарадвах, че бяха без каски. Топа директно в жизнените ме атакува. Ох, това е една игра, която ще ви предизвикам и ви да пробвате. Да видим кой докъде ще стигне. Така. Ето е без каска, добре, трябва да действам бързо. Когато е без каска, направо ги нокаут. Уоу! Отляво, отясно, отляво, отясно. Фак. Не, твърде много се доближиха до мен. Искам да завия. Не мога да завия. Шит. Той почти умря. Искам да убия трети. Убих трети! Четвърти! Цели 4 човека убих! Проблемът е, че продължават да идват! Пети! Направо ме размаза той. Значи, никога не трябва да атакувам първи. Моя меч имам чуче по-дълго. Техните, не знам. Или поне те не атакуват на време. Мисля, че са настроени да атакуват по-далеч. И, тия неща не трябва да се случват. Ще накажа. Спартанска битка! Влизам от тежко в бъбреците. Унищожават ме! Ама, но яко удря! Следващия удар ще бъде фатален. I told you! Добре, прав последен рунд! Ще се опитам да стигна до възможно най-много убийство. Фейл! Не трябваше да ме докосва. Добре, и то сега без каска, и то не трябва да ме докосва. Проблем е, че има щит. Добре, аз затова отгоре го шивам. Добре, сега и тия нямат каски. Трябва да шивам отгоре. Не отстрани, бе! Как стигна толкова бързо? Това не е реално. Просто играта е направена доста трудна и в момента е в много ранна версия, не мога да казвам нищо, но като цяло ме кеф идеята на играта, направена адски готина, анимациите са невероятни и според мен има много голям шанс тази игра да стане хит.
Ако вие мислите така, мога да харесате този клип, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!